Министерството на финансите в случая просто изпълнява решенията, които са взети от предишното Народно събрание в закона за партиите. Следователно, как парите вървят в момента, както знаете, правилото е, че те следват депутата. Това е решение, което е взето доста преди нашето правителство да влезе на власт. Аз, като министър на финансите, просто изпълнявам закона и ще продължа да го изпълнявам до тогава, до когато Народното събрание не реши, че е по-добре да има друга трактовка и съответно да променят закона. Къде отиват парите на народните депутати? Ние имаме справки на всяко 3 месече, даваме тези справки, те са публични, давали сме ги в последната седмица при въпрос на депутат, където се виждат общите суми на всяко 3 месече, включително и последното 3 месече, къде са отишли тези пари. Вече кои депутати, към коя партия са се изказали принадлежност, това са лични данни, които зависят от самите депутати, дали те искат да ги дадат или не. Тези, които сме говорили неколкократно. Самата принадлежност, политическа принадлежност. Лична, прочетете закона. Да, лична е.